Днешното тържество. Благодаря ви. Бъдете живи и здрави. Днешният ден е празник за мен, защото съм удостоен с награда за моята дългогодишна читалищна и просветна дейност в село. Благодаря на ръководството на читалището, лично на нейния председател и кмета на нашето село. Благодаря. Почетна грамота получава и господин Росен Нейчов Карлов. Уважаеми съселени, честит празник! Дано повече се срещаме тук и да се умножи народът. Искам да изкажа благодарност и да поздравя тези побелели коси, кой с бастунче, кой с едно, кой с две, но всички с усмивка и с спомени за хубавите дни, за хубавия живот, който е минал. 70 години и аз съм вече на 70 години. Израснахме заедно с това читалище, израснахме с живота на селото ни Брезин. Поздрав за всички, които в миналото участваха. Кой с гайда, кой с тамбура, кой с кавал, с всичко, което допринесе за Брезин. Бъдете живи и здрави и дано още 100 години тия побелели коси да ги виждам по пейките и честит празник на всички. Следващата грамота е за господин Красимир Митков Иванов, също за принос и стремежа към непрекъснато развитие на нашите традиции, фолклор и култура. Заповядайте, господин Иванов. Скъпи гости и уважаеми съселени, позволете ми от мое име да ви приветствам добре дошли и да ви честитя празника на селото ни. Позволете ми също така да поздравим групите, които са от село Брезин, битовата група и всички групи от град Девин, като им пожелая крепко здраве и по-големи успехи в българския фолклор. Нека да се развива с много по-големи успехи и да ни радват очите. Благодаря ви. Народно читалище Асен Златаров, село Брезин, община Девин, награждава с грамота за участие, отлично представяне във всички празници, за приноса за развитието на родопския фолк и култура господин Славчо Митков Хаджиев. Скъпи съселени, искам да ви благодаря за вашето присъствие и смятам, че за бъдеще, както и преди се развива фолклора тук на Брезин, на читалището, и за бъдеще да продължава да се развива с възходящи развитие. Народно читалище Асен Златаров награждава и Божидар Руменов Чевдаров, също за отлично представяне във всички празници и приноса му за развитието на родопския фолклор в селото. Благодаря за грамотата и нека да продължаваме да разпространяваме българския фолклор и да го пазим. Следващата награда
Следващата награда е за Ралица Веселинова Георгиева. Малко сме хората от Брезе, които изявяваме желание да участваме. Затова приканвам всички млади хора, които имат артистичен талант, нека се включат към нас. И остава още една награда, тя е за госпожа Десислава Красимирова Хаджиева. Следва танца салса в изпълнение на Ралица Георгиева и Ради Ангел.